Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси, свързани с Формула 1 и не само с нея. Сега се спирам на един въпрос, изпратен от Мартин Лозев, който касае шансът на Рено през 2018 година, може би не да се бори за титлата, колкото за подиум и за победи дори. Вече като заводски отбор ще успеят ли французите да направят и онзи квалификационен режим на двигателя, с който да са конкурентни на Мерцедес и на Ферари. Напредъка при Рено е повече от очевиден. Бих казал, че в края на 2017 година те имаха автомобил, който действително демонстрираше много добри качества и особено на фона на това, което имаше година по-рано или дори само 6 месеца по-рано. Това, което са постигнали в Вири-Шатион и в Енстън, прави впечатление. Що се отнася до това дали ще успеят да направят квалификационен режим с използването на масло и така нататък, мисля, че първо ограниченията, които бяха наложени от литър и 200 грама на 900 грама на 100 км от една страна, с новите формули, които има за самата охладителна система на целите автомобили, които ФИА въвежда, по-скоро те няма да се нуждаят от тези допълнителни, както ги бяха изчислили, към 3 до 5 милиона евро, които им трябват, за да развият един подобен тип горене с използване на масло. По-скоро техните съперници ще бъдат накарани да не се възползват в чак такава степен от една подобна технология. И от тази гледна точка Рено би трябвало да направят още една стъпка напред към Мерцедес и Ферари и в квалификационен режим. Дали това ще се случи, предстои да видим, но като цяло отбора в момента, разбира се, е много по-силен от това, което беше на разположение на шефовете му само преди няколко месеца, защото в рамките на, мисля, че 8 или 9 месеца бяха назначени към 120 нови експерта. Всички тези хора се нуждаеха от време, за да работят добре в една система, да си изградят връзките между тях, и когато всичко това проработва, особено под ръководството на толкова опитни хора, като Боб Бел, например, нещата започват да се случват. Ресурсите са наистина много големи, те имат възможности да изследват различните проекти много преди да ги вкарат в аеродинамичния тунел. Знаете, че Рено се изтегли от Формула Е, там ще остане Нисан, другата част от групата, от Алианса, и всички ресурси, които бяха така намалени като активност, като развойна дейност в Формула Е, са отиват в Формула 1, така че стъпката напред със сигурност трябва да бъде направена. Колко голяма ще е тя, дали това ще е достатъчно, за да се конкурират Ферари и Мерцедес, които също ще направят стъпка напред, предстои да видим. И тази нова задвижваща система, изобщо целият нов пакет правила за задвижващите системи, наистина ли ще облагодетелства Рено, което пък ще бъде много важно и за Red Bull, и за McLaren, също предстои да видим. Все още няма така конкретика в някои детайли, свързани с работата на задвижващите системи, само са набелязани така най-общо промените, нещо, за което сме говорили преди, примерно ограничаването на количеството масло, което може да се използва, но и в самите химически формули ще има проследяване от страна на ФИА, така че ще има още интересни теми, по които ще говорим. А иначе напредъка ще бъде видим, но колко голям ще е той, и особено при положение, че и останалите ще направят качка напред, защото примерно се говори, че Ферари са направили нова задвижваща система с 40 конски сили по-голяма мощност, което значи, че те би трябвало да бъдат лидери, но Мерцедес едва ли също не са се развили. И кой каква стъпка е направил, ще видим вероятно още в първите 2-3 състезания на 2018 година. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.